Уважаеми съграждани, искам да се обърна към всички вас след приключването на местните избори 2011 година. На тях политическа партия ГЕРБ постигна впечатляващи резултати. На първи тур получихме 8 общински съветници. На балотажа за кмет аз получих 6480 гласа. Това бяха гласовете на хората, желаещи да настъпи промяна в общината. Предимно работещи, млади хора с ясно изразена гражданска позиция. Благодаря на всички, които подкрепиха моята кандидатура. Срещу мен бяха освен Коалиция Заедно, още ДПС, БСП и РЗС. Изборите бяха нечестни. В своето изявление кмета на общината изговори не една и две лъжи, като например похарчени над 200 000 лева, купуване на гласове, оказване на натиск върху застъпници, както и неправомерни действия от страна на полицията. Той зае защитна позиция, правейки се на жертва в тази кампания. Всъщност, селските кметове и наместници бяха хората, които оказваха този натиск върху съселените и познатите си. Те боравяха с работни места, дърва за огрев и други. Хора от щаба му работиха и с криминалния контингент. Искам да благодаря на целия екип за неуморната и всеотдайна работа. Нашата кампания беше нетрадиционна, с кебабчета и музика, но напълно прозрачна и законна. Искам да кажа две думи и за лъжите на кмета по отношение на болницата. Когато той ме назначи за управител през 2009 година, задължението на дружеството бяха 172 000 лева, а не както цитираните от него 80 000 лева. Това бяха задълженията само за медикаменти. Веднага след това бяха приети от Министерството на здравеопазването новите медицински стандарти. Извърши се пререгистрация на медицинските заведения, като им се определиха нива на компетентност. Те имат решаваща роля при подписване на договорите с здравната каса, която е основен източник на финансиране. Веднага стана ясно пропуснатото през годините за наличие на съвременна медицинска апаратура, привличане и съхраняване на човешкия ресурс. За двете изключително трудни за работа години аз успях да прибавя още 2 анестезиолози, патоанатом, какъвто нашата болница никога не е имала, микробиолог, 2 рентгенолог. Спечелих и 5 съдебни дела срещу здравната каса. Внесох много писма до собственика, сигнализирайки за критичното състояние на дружеството. На този фон господин кмета ходи на лична среща с министъра на здравеопазването и предложи нашата болница да стане заведение за долекуване. Добре, че му отказаха. Това се случи 10 дни след официалната среща за областната здравна карта. Празни приказки са и писмото до министър Константинов, тъй като аз разговарях лично с него. Там казусът е съвсем друг. Ние сме общинска болница, а не държавна. И неговия отговор съдържаше точно това. Каквото и да говори собственика, от тук нататък запомнете, че той ще направи само едно. Това, което му беше предложено и от Общинския съветник Стефан Иванов на извънредната сесия на Общинския съвет. А то е незабавно повишаване на уставния капитал на дружеството, за да влязат свежи пари и да спре напускането на персонала. Искам да добавя, че са необходими минимум 150-200 хиляди лева за медицинска апаратура, както и привличането на още 5-6 лекари, за да може да се постигне договарянето за 2012 година. Само това ще даде бъдеще на болницата, а тя е необходима на населението от региона. Това трябва да се извърши от собственика, от кмета и Общинския съвет. Няма никакво значение кой ще бъде следващия управител. Пожелавам ви да бъдете живи и здрави и да не се отчаивате. Промяната предстои.
ние ще работим за нея.